Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в кметство Климент. Тук сме по повод това, че кметът Мано Манов навършва 20 години от заставането си на кметския стол. Тежък ли е кметския стол, господин Манов, макар и в едно село, а не в община? Да, кметският стол е тежък, защото всички хора с всички проблеми са винаги при кмета. 20 години се навършва тази година, откакто съм в кметството. Като първия мандат съм бил и кмет и секретар. Започнал съм на 7 ноември 1999 година. На колко години сте били тогава? 22 годишен. 22 годишен. И как сте се справили с тази нелека задача? В началото ми беше доста трудно, на нова работа, да решавам проблемите на хората, но в течение на времето с всяка работа се свиква и вече мога да кажа, че съм приел работата, приемам винаги проблемите на хората като свои, решавам ги и успях да сплотя селото. Днес всички те да са горди клименци. Това ли е най-голямата гордост за един кмет с толкова дълъг мандат? Да, всичкото, което е направено, остава назад във времето. Всяко нещо, което е направено днес, вчера, се харесва от хората като новост, като атракция, като нещо, което е било необходимо за населението да се чувства по-добре. Но за мен най-важното е всички те днес, надявам се, че и така да се гордеят, че са клименци. Вие гордеете ли сте, че сте кмет именно на село Климент? Да, изключително много. Гордея се, когато се каже Климент, в Климент се е случило това, в Климент се е случило нещо друго. Всичкото това, което се е случило, разбира се, не е само с моя принос, това е и с принос на населението. Всички заедно сме доказали, че можем да работим, Климент да върви нагоре и напред и да е едно от проспериращите села в общината. Тук, за разлика от другите селища в България, няма изселване на хората, нали така? Младите семейства са тук, детската градина е пълна, младежите са около вас. Да, това е нещото, което изключително много ме радва, защото хората остават да живеят в селото. Факт е, че имаме детска градина, може би с най-голям брой деца в нея от всички населени места. Господин кмете, какво свършихте през миналата година? Хайде да започнем така с един лек своеобразен отчет, защото нашите зрители и читатели очакват това от всеки кмет на общините, на населените места, с които работим. Миналата година така не беше никак лека. Зад гърба си съм оставил доста приключени проекти, ремонти. Едно от многото неща, това е основния ремонт в пенсионерския клуб. Много са доволни хората от третата възраст, да има къде да се събират в едно много уютно, прекрасно место. Друг голям проблем, който решихме, това беше ремонта на здравната служба, на санитарния възел, който се ползва долу. Имаме лекар, заболекар и имаше крещяща нужда от ремонт в помещенията, в санитарния възел, ремонта на новата ни ритуална зала. Изцяло покрихме детската градина с нов покрив. Там през последните години си направи много смяна на дограмата, вътрешни ремонти, изолация на цялата градина. Кръста, който построихме с дарение от селото, това е... Той е изключително величествен. Ние го правихме на видео, този кръст. Има ли се още посещения? И да не забравяме да припомним, че този кръст е изцяло от дарение след ваш призив. Да, има посещения. Така, кръста е на много високо място над селото. Когато има хора в тази местност, се вижда от цялото село. Така, мен лично ми става драго, когато чувам музика отгоре от навеса, който построихме. Остава още малко ремонтни дейности, за да построим барбекю, да затворим и този навес, да го направим използваеми през зимата. Друг ремонт, който така беше необходимо да
направим. Това е нов покрив на едно от бунгалата на хижата. Там сменихме около 300 метра водопровод. Тази година ще довършим и този водопровод. Остават още 200 метра. Там изцяло в туристическото дружество използваме средства от нощувки. Нощувките, за разлика от 2017 година, през 2018 година са 150 повече. Там също стана едно прекрасно място за почивка, за отдих. Има много посещаемост. За да не объркваме нашите зрители, дайте първо да довършим това, което беше свършено през 2018 година. Доколко си спомням, улици имаше с някакви настилки, осигурени от община Карлово? Да, направихме една улица миналата година. Подменихме и половината покрив на църквата. Другата половина беше подменен през 2017 година. Там, доколкото аз съм виждала, скоро ми показвахте, имаше и някаква пристройка и санитарен възел нов. Сега предстоят да бъдат завършени тази... Вие сте ми показвали проекта, да? Да, проекта. Сега ще изградим и санитарния възел с тази постройка. Сменихме 300 метра водопровод в един проблемен участък, който е за селото. Значително намаляха и авариите на водопровода. Предстои много да бъде направено и тази година по водопровода. Какво друго ще бъде реализирано през 2019 година в Климен? През 2019 година имаме спечелен проект от община Карлово за подмяна на 3 км водопровод. Освен този водопровод, който е по проекта, кметството ще смени и водопровода на две улици още, които са така проблемни. Надяваме се за в бъдещи да нямаме аварии и честото спиране на водата да го няма. Да. Трябва да изградим и футболно игрище. Имаме много младежи, които искат да спортуват. Това ще стане в долния двор на училището. Преди няколко години разделих парцела на две сграда, училищната сграда и игрището, което е. Това игрище остава собственост на кметството. Да, остава собственост на кметството. Ако се появи инвеститор в училището, да вземе сградата, за да не може да пипа долния двор. Тъй като училището се продава. Да, търсим инвеститор, за да се развие, да не се руши сградата. В долния двор на училището, освен футболното игрище, което ще направим, трябва да отремонтираме и тоалетните, които съществуват, старите тоалетни, и да изградим сцена за масови мероприятия. Не мога да не ви попитам, връщайки се назад през тези 20 години, кое е най-мащабното, което си спомняте? Какво сте свършили като кмет? Голямото нещо, което свършихме преди години, това е канализацията за обратните води. Което е много важно за всяко населено място. Което е много важно за всяко населено място и даде удобство на всяко едно домакинство. Това е една от причините така и хората да... Едно голямо удобство хората да бъдат тук и да останат в селото. През годините сме работили по подобряване на инфраструктурата. Много тротуари са направени, три улици, които сме направили пак с пътни ивици. Изграждането на читалището ще остане моята гордост, може би, като съм жив. Из основи, с помощ на населението вече. На фона на това, че много малко хора днес градят читалища. Да. Това основното нещо, което канализацията и читалището ще останат така... В историята на селото. Историята на селото. Прехвърлям ви на една много интересна за нашите читатели и зрители тема и не мога да си изкривя душата и да не кажа, че в новините на Подбалкански новинар темата за фолклора на Климент е най-четената от абсолютно всички други теми. Заминавате за Швейцария, водите кукерите и фолклорната група. Да, на 13 февруари заминаваме на 8-дневно турне в Швейцария. Нашия състав беше избран преди няколко години от фолклорния карнавал, кукерския карнавал Сурова в Перник. Нашия състав да представи България в 100-годишния юбилейен карнавал в град Алштатен, Швейцария.
Миналата година закупиха и наш костюм в техния музей, който са направили по повод 100 годишнината от карнавала им. Има 37 костюма на всички 37 страни, които ще вземем участие в този карнавал. Там е и нашия костюм. Колко души водите в Швейцария? 51 човека ще пътуват за Швейцария. Това са част от кукерите и част от женската фолклорна група. Какво ще бъде представено там? Там ще бъдат представени нашите кукерски игри, характерните за нашите празници кукерски песни и хора и част от танца Розобер. Очакваме ви с снимки и видео. И ви пожелаваме успех. Като говорим за кукери, пускахме една новина за малки кукерчета от Карлово и от филиала в Климент от детската градина и за малки моми, много красиви. Вие сте един от хората, които събуждате в сърцата така фолклора и българщината в тези малки деца. Как го правите? Заедно с учителите, разбира се. С желание, с много любов и с така желание да бъдат запазени тези традиции и тези малки деца да ги пленим към местния фолклор и това да бъде нашата бодра смяна на целият този голям състав, който е в момента, те да дойдат след година, две, три при нас в състава, защото нали, има и текучество. Как реагират родителите на тези малки деца на това, което правите? Преди два дни детската градина взе участие на областно ниво запазване на културните традиции по малките населени места. Състава си представи блестящо в Пловдив. Вътре са и вашите трима сина, нали? Да, вътре са и моите трима сина и така горд съм и с това, което правят. Радвам се, че успях така да се будя от тях още от малки желанието да бъдат с нас, да... Те бяха едва проходили момченца, когато ги обличахте в народни носи. Да, още от когато започнаха да се разбират и до днес. Така... Въпросът ми е, другите родители по същия начин ли реагират като вас? Да, по същия начин. Децата от едно на друго се запалват в детската градина. Сформирахме новия кукерски състав от детската градина. Всички родители с много желание така си направиха костюмите, автентичните костюми, набавиха ги, за да си обличат децата им и видях в очите на всички родители в Пловдив удовлетворение, гордост от това, което правят децата им. Вярно ли е, че фолклорната и кукърската група на Климент изключително много се е разширила и тук вече участват не само местни хора, а и много млади хора от Карлово? Да, имаме цели семейства от Карлово, които взимат участие в нашия колектив, закупиха си наши фолклорни костюми и активно участват в нашата читалищна дейност. Имаме и от селото много млади семейства, които сега започнаха да посещават и нашите групи. Горд съм от това, че вече в съставите ни наброяват над 120-130 човека. Освен в Швейцария, откъдето предстои, се надявам да ни донесете добри новини, какво друго предстои за самодействие на Климент, най-мащабно казано, през настоящата година? Имаме спечелен проект Пловдив 2019 от фондацията. В този проект трябва да направим филм 90 от самото създаване на, да присъздадем самото създаване на читалището от преди 90 години до днес с всички обичаи, с всички празници, всички от съставите, от всички състави, от женската певческа група, от кукерският, от коледарският, от мъжката певческа, детските колективи, които имаме, ще направим този филм. Вече сме започнали да работим. Предстои по този проект и изграждане на една мобилна алея преди 100 години в село Климент. Това ще бъде една нова атракция за селото. Така вътрешно в мен си представям вече нещата, защото започнахме да работим по проекта. Хайде да разкрием част от нея. По главната улица ще има над 20 платна с изрязани лица,
Това са снимки на, хор, на нашите самодейци в много стари облекла, в стари къщи. Започнахме вече да ги правим и тези снимки. Ще има 20 платна на, от, различ, от ежедневието, от празниците. Бита на Климент. Бита на Климент. И с изрязан област, образ на, на платното. Всеки един наш гостинин, всеки един посетител на Климент ще може да влезе в ролята на коледар, на климентски кукер, на младоженик, на булка, на розобирач. И ще може да се снима за спомен. И ще може да се снима, да. Но освен това, кажете ми за стените, за които ми споделихте. Вие безвъзмездно ще боядисате няколко довара на няколко къщи. Да, това ще бъде по главната улица. Вече съм говорил и с хората. Ще им отремонтираме доварите, ще ги измажем в бяло. Ще... Вече имаме оговорка с Академията по изобразително изкуство в Пловдив. Ще дойдат студенти и ще изрисуват тези довари с нашите клименски шевици, с шаровите на престилките, които носят нашите клименки. Това всичкото ще бъде изрисувано върху белите довари и пред доварите ще бъдат монтирани тези платна, които ще, говорихме, ще могат да се снимат всички гости. Това ще бъде една нова атракция, която надявам се да бъде одобрена и от населението. Тази амобил... Не е имало, извинявайте, че прекъсвам. Не е имало нито един стопанин, който е отказал и се е противопоставил на идеята ви, нали така? Не, всички приеха това, което ще правим така с ентусиазъм. Селото ще грейне в празнична премяна нова. Да. Вътре в мен си представям всичкото това, как ще изглежда и наистина ще бъде нещо много красиво тук на, в, по главната улица на селото. Успех ви желаем. Благодаря.